Окончателните резултати още не са обявени, но и от сега е очевидно, че двойката господин Радев, госпожа Йотова печели с голяма преднина, поради което мога още от сега да кажа следното. Първо, честито на победителите. Всички се надяваме, че през следващите 5 години за доброто на българския народ ще се сбъднат техните обещания, а не моите прогнози от последните седмици. Ние се кандидатирахме, защото смятахме, че страната има нужда от нас в момент, в който няколко тежки кризи ни измъчват. Смятахме, че има начин да преодолеем разделенията и да продължим обединени към изхода от кризата. И най-вече защото се притеснявахме, че демокрацията е в опасност. Ние виждахме това както в лекотата, с която може да се наруши Конституцията и да няма никакви последствия, така и в това, че са възможни репресии, каквито не сме виждали от 30 години. Няколко неща ни попречиха. Първо, това, че през цялото време нашите съперници, вместо да изтъкнат какво са направили през последните 5 години или да посочат някакви наши грешки, или пък да отговорят на нашите въпроси за техните грешки през последните 7 месеца, непрестанно, в продължение на 40 дена, повтаряха само едно. Вие сте свързани с дадени партии и с дадени хора. Няма да споря по това, само ще кажа, че това не е истински дебат. Но в същото време, през последната седмица се повдигна малко завесата за това как стоят нещата от отсрещната страна. Чухме за олигарси, за обществени поръчки, за зависимости. Целият държавен апарат работеше за действащия президент. Няма как да изреда какво означава това. Това означава, че репресиите на силовите министерства бяха в полза на тази кампания на господин Радев. Вътрешният министър не просто се занимаваше с това, той се занимаваше направо да бъде говорител на предизборния щаб. Той правеше инсинуации на всяка своя пресконференция, заяви, че вота в Турция ще бъде толкова масов, че ще обесили българския вот тук. Това, разбира се, се опроверга. Видяхме днес, че секциите в Турция са празни. Видяхме дори това, че гласа на Движението за права и свободи се раздели сравнително равномерно между мен и господин Радев. Но освен това, в петък той направи още нещо, оправдавайки се за това, че икономическа полиция е влязла в Софийския университет. Той използва това оправдаване, за да не направи още една инсинуация, и тя беше, че в Софийския университет едва ли не сме раздавали аванси на някакви фирми преди да са свършили работата. Това, разбира се, не е вярно. 2 часа след като започна проверката, моите колеги са предали стотици документи, които опровергават това абсурдно твърдение. Това беше инсинуация в последния ден преди деня за размисъл. Мисля, че въпреки всичко, това, което направихме, имаше резултат. То не остана безплодно. И като казвам това, нямам предвид факта, че достигнахме до балотаж, когато много от прогнозите казваха, че действащия президент ще спечели с 53, 55, 57%. Не. Това, което наистина имам предвид, е, че ние повлияхме значително за промяна на политическия стил и политическото поведение. След като ни се подиграваха една седмица за това, че говорим за обединение, изведнъж всички кандидати заговориха за обединение. Действащия президент, който споменава обединението напълно формално, но прави съвсем други неща, и той реши, че това е печелившата кауза. Аз мисля обаче, че това ще остане. Няма как сега всички, които разбраха, че обединението е правилната посока, отново да започнат с разделителните линии. И това се видя при началото на преговорите за съставяне на правителството. Всички партии, които участват в тези разговори, казват, че начина, по който работят, е алгоритъмът, предложен от нас преди месец. Те за момент оставят на страна разделителните линии и се опитват да говорят само за нещата, които ги обединяват. В този смисъл аз смятам, че всички, които гласувахте за нас и на които много благодаря, тези няколко стотин хиляди гласа няма да останат на празни. Аз ви уверявам, че ще намерим начин да продължим и че вашия глас ще продължи да се чува. Благодаря ви още веднъж на всички. Да се надяваме, че тези, които ни подкрепят, ще намерят представителство и за напред. Намирате ли някакви грешки в себе си, професор Герджиков? Да. Исках да кажа още това в първоначалното ни изказване, но чудесно, че ме питате вие. Това, че посочих няколко неща, които наистина изпъваха, и аз ги споменах по най-мекия начин, когато казвам, че цялата държавна машина работеше за едната президентска, кандидат-президентска двойка, аз не искам да изреждам подробностите. Те са много, много от тях се знаят. Въпреки това, аз не смятам, че тези три неща са някакво оправдание. Основната вина за това, че ние не получихме по-добър резултат, е наша.
Очевидно ние не сме достигнали до сърцата на всеки българин, не сме успели да убедим българските граждани, че нашата визия е добра и най-вече, че може да се повярва в нея. Защото според мен проблема не е в това, че хората не харесват това, което предложихме. Аз виждах във всички градове по площадите, че хората го харесват. Проблема е, че хората вече не вярват на никого. След 32 години е естествено да излезе един кандидат, да обещае някакви неща и хората отсреща да го гледат скептично и да смятат, че това въобще няма да се реализира. В този смисъл вината е наша. Това, което е сигурно, е, че няма да поема по пътя на политиката. А когато казвам, че ще намерим начин тези гласове да продължат да звучат и да намерим начин да продължим, нямах предвид политически начин. Колкото до завръщането ми в университета, естествено, че ще се върна в университета, как ще продължа като ректор, ще обсъдим следващите дни с колегите. Причината да се кандидатираме е, че вярвахме, че едни кандидати, които наистина са независими, имат шанс. Подкрепата на няколко партии, особено на политическа партия ГЕРБ, вероятно е накарала мнозина да мислят, че ние не сме независими кандидати. Но истината е, че ние нямаме политическа система, в която един независим кандидат да има шанс. Нито като кандидат за народен представител, нито като кандидат за Европейския парламент, нито като кандидат за президент. В някои от случаите има видимост, привидност, че може да се кандидатираш като независим кандидат, но всъщност това не е така. И това трябва да се обмисли добре. Хората не гласуват не защото не искат да участват в политиката, а защото не искат да участват в нашата партийна политика. Това е проблем. В повечето случаи нашите послания се харесваха на хората и нашите съперници и други кандидати, че дори и действащия президент често ги заемаха. В този смисъл аз не мисля, че някои от посланията ни е било проблем. Аз не мисля, че това, че сме се разграничили и не сме се разграничили от някой е от значение, тъй като цялата кампания на господин Радев, включително на неговия инициативен комитет, беше построена върху това да ни идентифицират с дадена партия, те го правят дори сега, в вечерта на изборите, и никаква друга кампания нямаше. Нямаше обяснение какво са свършили те, обяснение какво ние не сме свършили, нямаше отговор на въпросите ни за последните 7 месеца. Цялото време една група, голяма група хора повтаряха и след това в медиите това се размножаваше, как ние сме свързани с една партия и това е единственият проблем. Само това трябва да се обсъща. Това не е и вярно.